Ръководството на клуба по време на срещата в четвъртък с кмета на община Червен бряг Павлин Филювски. Срещата започна с поздравления за успешното завършване на шампионата. Кметът на община Червен бряг удостои футболистите на Партизан с почетни плакети за успешното завършване на сезона. Те бяха връчени на ръководството на клуба и офанзивния халф Петю Славчев, които показаха извоюваната купа за почетното трето място, на което се класира отбора ни в пролетния дял на шампионата. Председателят на футболен клуб Партизан Ангел Стоянов благодари за подкрепата на кмета и подчерта, че в огромната си част тези успехи се дължат и на безрезервната помощ на ръководството на община Червен бряг. Да благодарим на господин кмета за всеотдайността, без която помощ, без неговата помощ не бихме могли да осъществим тези цели. Радваме се целият отбор, защото постигнахме зададените ни задачи и да си пожелаем успех за новия сезон. Благодаря. Доволни сме, че успяхме да оправдаем гласуваното доверие, каза и старши треньорът Илиян Здравков. Той изрази надежда, че вниманието и грижите за спорта в общината ще мотивират още повече неговите състезатели, както и факта, че привържениците на футбола в града стават все повече. Червен бряг и през този сезон продължи да води класацията по посещаемост на домакинските футболни срещи, а нашият състезател Стефан Христов със събрания актив от 20 гола се изкачи на първата позиция сред голмайсторите в Северозападна В група. На срещата стана ясно, че ръководството на общината не обмисля оттегляне на финансовата си подкрепа от футболния тим. По този начин бе опровергана появилата се в края на шампионата информация, според която бюджетът на отбора трябваше да бъде намален няколкократно, което можеше да доведе и до отказване на Партизан от по-нататъчното участие в Северозападна В група. Старши треньорът Илиян Здравков ще може да разчита на по-голямата част от настоящите си състезатели и през новия шампионат. Очаква се в подготовката на тима да бъдат включени и най-перспективните юноши на отбора. Новият шампионат в Северозападна В група се очаква да бъде изключително оспорван. В кампанията ще се включат отказалият се от професионалния си статут Спартак Плевен, както и игралите доскоро в професионалните групи отбори на Етър Велико Търново, Бдин Видин, Ком Миньор Берковица и Видин Мараковски Севлиево. В групата се завръщат и тимовете на Павликени и Антра Габрово. В края на срещата беше избрана и датата за началото на второто издание на турнира за купата на община Червен бряг. Той ще започне на 8 юли и ще продължи една седмица. Участие в надпреварата ще вземат 6 отбора, регистрирани на територията на общината: Партизан Червен бряг, Спартак Койнаре, Светослав Лепица, Ботев Рупци и Дреновец Горник. Жребият ще бъде изтеглен в петък на 21 юни. Вие гледате Акценти, ред е на минутките за култура. На 12 юни в художествена галерия Илия Бешков беше открит